Красно село Крю Презентс. Чакай. Мен номер. Аз не искам да го опиташ. А това между другото нещо. Айде хора, на здраве. На здраве. На здраве. На здраве. Какво ти е предложението? Кажи де? Тримата застанали и пеем някаква руска песен. Добре. Такова като да се... Какво? Малко така. Патриотично. Аз имам химна на Русия. Айде, пичове, готови сме. Цялата песен. Кой се засмя? Никол? Никол беше. Никол защо се засмя? Никол е просто лоша артист. Тя само няма концентрация. На здраве. Краси смяка. Чакай на здраве да кажа. Ти ще ми искам да не стига. С Бозаева Макс. Ама айде дай финалче. Чакай да дам финалче. Си да ще ни фанат нещо лошо. Естествено, че снима. No. Снима! Ой, даже бе приближил, май. О, монтаж фрел. Ма то, значи предишните вече. Само секунда. Що? Защото е цел. Какво това? Едга. Какво може да се отрежи това? Верно, може ли? Запомнете добре този човек. Той режисира куклините спектакли на децата ви. Ако не сте съгласни с посланията, Обърнете се към него. намерете го на улицата и го удушете. Да. Как те? Какво става с лаптопа? Компютъра. Избяга. Направих така. Life is life. Това също можеше да се снима. Това също беше много силно. Ма аз снимам бе, пичове. Много обичам, когато ви изненадвам, мамка му.